Народът го е казал: по-добре здрав и богат, отколкото беден и болен. Ти, Ванка, не си падаш много по докторите, но е крайно време да си оправиш здравните вноски. Защото ако се наложи да плащаш на доктори, майка плаче. Както напоследък остана и без работа. Дръж се да не паднеш. Днес ходих в НАП да проверя. Нали вече там се плаща? Ти? Ако ми кажеш, че са били и любезни... Факт! Служителката ми обясни спокойно и ясно всичко. Каза, че щом в момента съм без работа и не получавам обезщетение, трябва да внасям по 6,60 месечно. Иначе никаква безплатна медицинска помощ, личен лекар и така нататък. С други думи, днес каквото и да става, не отивам. Явно трябва веднага да си оправиш здравните, иначе... Да, но помниш ли, че по едно време бившия шеф не внасяше никакви вноски? Жената ми обясни, че ще ми възстановят здравните права за този период без да плащам. Пак не си разбрал всичко. Трябва да им занесеш едни документи от бившия ти шеф. Между другото... Абе, Ванка, ти само допреди 2 месеца получаваш обезщетение. Представи си, и това се сетих да питам. Слава богу, здравните вноски за тогава са ми платени от фонд безработица. Ей, браво бе, Ванка, днес си свършил голяма работа. Остава да го докараш до край. Очаквайте следващия епизод.